Ако Румен Радев намери правилната коалиция с хора, с които да работи, правилната система на работа, изведнъж може да се види, че България много бързо може да просперира и това да сложи край. Защото края на модела Пеевски и Борисов може да се сложи само с демонстрация на истинско развитие на страната. Тук сме с един гражданин на град Доспат, Кемал Бекташев. Той има огромни проблеми с кмета. Той чрез неговия племенник ми посегна на живота 2017 година. И ме прибиха, след това потулиха. Биха физически? Да. Имаме съдебно-медицинско. Кога стана това разкопаване? На 16 януари тази година. Каква беше причината? Причината беше, че сме конкуренти и сме политически опоненти. Как кмета дойде с 60 човека жандармерия, с багер, почна да хвърля керемиди, щупи главата на една жена. Тук е Цанко Карталов, който добре познавате от Доспат. Единственият човек, който поведе битка с кмета Елин Радев. Кмета му събори ранчото, което е градил цял живот. Баща ми го е прифърлял 16-та година, когато натурални акти изкарвахме и нещата са на отмъстителна основа, защото аз като ръководител на ВиК Доспат успях да го хвана него в кражба на кмета. Началото на проблема, това тук е бетонов възел, собственост на семейството на кмета. През този бетонов възел обществените средства се връщат при кмета. Беше внесен проект на решение за създаване на временна комисия за проверка на факти и обстоятелства относно корупционни практики и системна злоупотреба със служебно положение, извършвани в ущърб на гражданите и бизнеса, както и облагодетелстване на свързани дружества с кмета на община Доспат Елин Радев. На следващите избори в Доспат местни ще подходим по същия начин, както подходихме към изборите в Пазарджик. Неговите деца с S-класите, дето се разкарват и подпомагат финансирането на изборите, ще бъдат изловени заедно с всичките мутри, които той ще покани там. Запознахме президента Румен Радев с историята в феодален Доспат.